Аз съм Саша Вучков и в следващите няколко минути ще си поговорим за това как да имаме неограничен поток от поръчки, като впрегнем суровата мощ на един пазарен закон. Реално това е ключът към безгрижно фрилансърство с настройката, че винаги ще намериш начин да се справиш, каквато и изненада да те завари, така че нямам търпение да започна. Въпреки че икономическите специалности са едни от най-преподаваните в българските университети, аз съм останал с впечатлението, че средният българин и дори самите дипломирани икономисти изпитват трудности да направят връзката между теоретичните постановки от учебниците и реалните условия на пазара. Говорил съм си с немалко хора и лице в лице и онлайн на икономически теми и при един такъв разговор оставаш с впечатлението, че всичко им е ясно. Когато им погледнеш реалната ситуация обаче, често най-икономически грамотните по критериите на българското висше образование изпитват най-големите перипетии да извлекат реална полза от нещата, за които иначе така уверено говорят. Даже го има ето това меме за Петър и Марин. Петър, който е бакалавър по икономика, има няколко кредита, не може да си намери работа и смята, че онези без висшо са глупави, а пък Марин, който е със средно образование и няколко години чиракуване, няма заеми, изкарва висока заплата и в момента спира тока на Петър заради неплатени сметки. Това е колкото забавно, толкова и тъжно, но не го записвам подкаста, за да нищим плачевното състояние на българската образователна система. Записвам го, за да открием как да бъдем като Марин, а не като Петър, независимо от това дали имаме висше образование или не. Всъщност, често не ни трябва нищо повече от това да разбираме практическите измерения на един или два принципа от някаква област, за да се справяме успешно в нея, а не толкова да сме наясно с всичките възможни теории, детайли и термини. Един от основните принципи в икономиката, това е законът за търсенето и предлагането. То е едно от първите неща, които се учат в специалностите по микроикономика и макроикономика. Това е съвсем не е случайно. В крайна сметка, именно той води до раждането и съществуването на пазарите, търговията, икономическата инициатива. С негова помощ можем да анализираме връзката между предлагането на една стока или услуга, нейното търсене от клиентите и цената, на която се сключват сделките. Разбирайки това, ние сме по-способни да продаваме по-лесно услугите си, като го правим с задоволителни маржини, които ни осигуряват и добра печалба. Но какво точно казва законът за търсенето и предлагането? Законът разкрива как се формират цените на стоките и услугите в резултат на връзката между тяхното търсене от клиентите и тяхното предлагане от доставчиците. Ако твърде много хора предлагат някаква услуга и в същото време няма толкова заинтересувани, които да плащат за нея, тогава цената започва да спада. Какъв е резултат? Някои от доставчиците на услугата фалират или се отказват, а ако търсенето изобщо изчезне, тогава цената на услугата е кръгла нула. Никой няма интерес да продава безплатно нещо, което никой не иска, съответно изчезва цялото предлагане, което е съществувало. Пример за това са някои от професиите на 19 век. Знаете ли, че преди да се измислят часовниците с аларма, хората в Англия са плащали на така наречените knocker-upper, високо почукващите. По това време се случва първата индустриална революция. Започват да се отварят много заводи покрай градовете, те измупват селското население и го превръщат в работническата класа. Съответно всичките тези нови работници е трябвало да следват някакъв ежедневен график на работа. Часовници с аларми все още няма и така се появява професията на високо почукващите. Те са били ранопудни пилета с дълги прътове, които са обикаляли градските улици и са събуждали другите, като почупват по прозорците.
Освен аларми, по това време все още няма и надежни асансьори. А когато нямаш надежден асансьор, не можеш да имаш висока сграда, не можеш да имаш непостъргач. Съответно, повечето къщи и сгради не са се строели по-високи от няколко етажа. До края на 40-те и даже 50-те години на 20 век професията на високо почупващите изчезва почти напълно. Защо? Ами появяват се часовниците с аларма, събуждането по телефона и започват да се строят доста високи сгради. Съответно, търсенето изчезва напълно, а с него изчезва напълно и предлагането. Разбира се, законът за търсенето и предлагането казва и обратното. А ако търсенето на някаква стока или услуга сериозно надхвърля възможностите на доставчиците да я предлагат, тогава нейната цена започва да расте. И тя расте, докато клиентът може да си я позволи и вярва, че тя се заслужава. Но расте и докато не навлязат твърде много играчи, привлечени от високите печалби. Какво ни говори всичко това? Това ни говори за един ключов момент, който избягва на много фрилансъри и стартиращи предприемачи. Предлагането на стоки и услуги не създава търсене. Фактът, че фрилансърът предлага някакви услуги, не може да му помогне по никакъв начин, ако няма други хора, които търсят доставчици като него. Дори фрилансърът да е сертифициран специалист от високо ниво с научни титли, ако няма локален пазар, то той няма да се справя добре. И никакви обективни реалности от сорта на гладен съм, празен ми е хладилник или ще остана на улицата, ако не си плата наема. Никакви такива не могат да повлият на обстоятелството, че другите не се нуждаят от услугите му. Дори да спечели някакви поръчки по тази линия, те ще са въпрос на милостиня, а не на бизнес. Ето защо е ключово да разберем, че водещият фактор е търсенето. Търсенето създава и поддържа нивата на предлагане. Затова, ако искаме да сме успешни в бизнеса, тогава трябва да намерим начин как да впрегнем тази фундаментална закономереност. Впрягаме я в две стъпки. Първо, необходимо да открием вече съществуващо търсене, което може да удовлетворим с нашите знания и умения в момента. Създаването на търсене от нула е гигантско усилие, с което често не могат да се справят дори мултинационалните корпорации. Не една или две от тях са се проваляли грандиозно в опитите си да го направят. Един от пресните примери е метавселената на Закърбърг. Той и компанията му Мета инвестираха стотици милиони за пиар кампании и разработчици. Даже плановете им по едно време бяха да наемат 10 000 програмиста в Европа, които да се занимават ексклузивно само с създаването и поддръжката на метавселената. Не се получи. Виртуалната среда не се превърна в тренда, в който беше замислена. От друга страна, ChatGPT и изкуствените интелекти направо избухнаха. И тук са намесени огромни бюджети за маркетинг, но все пак тренда се роди. Защо е въпрос? Защото създаването и използването на изкуствен интелект бълбука в обществата ни от поне десетилетие. То беше доскоро тежко конкурентно предимство само за големите корпорации, а всички други бяхме лишени от достъп до подобни технологии. И съответно, когато ChatGPT се появи на пазара, лъсна острия глад на бизнеса за софтуер, който му помага да е по-продуктивен и да смъква разходите си. За тези неща винаги има пазар, винаги има търсене. Така че, от една страна, трябва да открием вече съществуващо търсене и да измислим как да го задоволим със знанията и уменията си, които вече притежаваме или пък сме готови първо да усвоим. И второ, трябва да създадем търсене за конкретно нашите собствени услуги. Или по-скоро не да го създадем, а да го пренасочим в нашата посока. Как се случва подобно нещо? Случва се с помощта на маркетинг и пиар. Случва се като генерираме на сайта си посещения с помощта на реклама, SEO, блогване. Случва се и като отидат там, където знам, че се навъртат клиенти. Теме платформи за обяви като Upwork или пък оборотни Facebook групи за фрилансъри. Можем да намерим специфично търсене и сред приятелските си кръгове. Това е един от най-лесните начини да спечелим първите си проекти. Правим един списък, в който включваме роднини, приятели, познати, бивши колеги, контакти в социалните мрежи, съседи. Правим един списък с всички тези хора
и при всеки удобен случай намесваме темата за новото ни начинание. Дори можем да се обадим или да драснем един имейл на някой от тях. Това ако поддържаме контакти с добри отношения. Често се случва дори те да нямат нужда от услугите ни, да се сетят за някой от техния приятелски кръг и да ни препоръчат. Но тук има и един капан. Една от грешките, които допускат някои фрилансъри е да разчитат единствено на този метод. Да, той може да ни донесе първите проекти, но в един момент има опасност просто да спре да работи. Спира да работи, понеже сме го изчерпали, а бизнесът ни все още не може да издържи необходимото технологично време това изворче да се презареди. Така начинаещите се оказват в трудна, почти неразрешима ситуация, само 1 или 2 години след като са започнали и на всичкото отгоре изглежда, че се справят добре. Ето защо е важно да използваме и по-рано споменатия дигитален маркетинг. Ако успеем да вкараме дигиталния маркетинг по работещ начин, тогава си осигуряваме на практика неизчерпаем източник на нови проекти. Така че това са двете стъпки, с които да впрегнем суровата мощ на закона за търсенето и предлагането. Стъпка 1. Намираме вече съществуващо търсене на стоки и услуги. Стъпка 2. Отбиваме в нашата посока част от това търсене с помощта на лични контакти и дигитален маркетинг. В случай, че ви харесва да дискутираме подобни теми, ще се радвам да се абонирате за моя имейл бюлетин, като посетите следния адрес experts.pub/freegift. Ако го направите, не само ще получите интересен подарък, който ще ви помогне допълнително да развиете фрилансърския си бизнес, но и ще имате известие, когато публикувам нов епизод на подкаста, статия, пост или друго полезно съдържание. Благодаря ви за отделеното време. Финал!